Бъди човекът, който искаш да срещнеш. Здравейте на всички и добре дошли в моя канал. Аз съм Дари и в днешното видео ще си говорим за токсични хора. Искам да кажа, че ми е изключително трудно да говоря за това и дори не знам защо. Просто така го усещам, че ми е много трудно да говоря за това. Усещам токсичните хора, когато дори не са около мен, дори когато говоря за тях. Нека да започваме с видеото. Всички имаме хора в живота си, които ни влияят по един или друг начин. Но какво правиш, когато даден човек те изтощава страшно много емоционално и дори ти пречи да живееш пълноценно? Токсичните хора не винаги са лесни за разпознаване, но присъствието им в живота ти може да доведе до огромна пречка в твоето личностно развитие и щастие. В това видео ще разгледаме как да идентифицираш токсичните хора, как те ни влияят и как можеш да се дистанцираш и как да запазиш вътрешния си мир. Искам да се науча във видеята си да говоря на ти, за да се не говоря на теб, а не на някой друг. Някак искам да ме чувстваш като приятел. Не знам, не мога да го обясня. Първо ще говорим за това как да разпознаем токсичните хора. Могат да се проявяват по различни начини. И ето няколко ключови признака, поне за мен, и признаци, по които аз съм разпознала токсични хора. Първо, хората, които постоянно критикуват. Не говоря за градивната критика, нито за градивната обратна връзка, говоря за постоянната критика. Има разлика между тези две неща. Затова ще ти дам пример, за да ме разбереш. Постигнал си нещо, някакъв успех. Например, си спечелил награда за еди какво си, за най-добро написано есе. И примерно отговорът е бил: това не е толкова голямо нещо, това всеки може да го направи. Това е твой знак. Освен това, манипулатори. Хора, които използват чувства и емоции като вина, страх, дори лоялност. Дори лоялност. Само и само за да те контролират. Например, изразът: ако наистина ми беше приятел, щеше да ми помогнеш в тази ситуация, ти дори нямаш време. Истинският приятел ще разбере, когато нямаш време. Също, хора, които обичат драмата. Хора, които са драматични. Те постоянно имат някаква криза и очакват ти да я решиш. И това изтощава, защото не им помагаш веднъж, а многократно и безкрайно. И последно, негативните хора. Хората, които постоянно гледат негативно на света, които винаги виждат чашата като наполовина празна, а не наполовина пълна, и не вярват, че можеш да постигнеш целите си. Например, защо изобщо се занимаваш с това? То няма да стане. Ти нищо няма да стане от това. Защо занимаваш това? Губиш си времето. Това е твой знак. И в началото тези неща могат да ти се струват безобидни или дори нормални, но с времето ще усетиш как просто тяхното поведение те дърпа назад. И тук е важно да разбереш, че токсичното им поведение най-често идва от техните несигурности, а не от това, че ти правиш нещо грешно. Сега, как токсичните хора влияят върху нас? Първо, емоционално изтощение. Всеки път, когато се срещаш с тях или общуваш с тях, усещаш тежест вместо радост. След това те засилват съмненията в себе си. Постоянната критика и негативизъм водят до това да поставяш под въпрос твоите собствени способности, което нито звучи окей, нито е окей. Освен това, те пречат на растежа ти. Когато прекарваш твърде много време с токсични хора, и ти нямаш време за собственото си развитие или за здравословни взаимоотношения. Тук отново подсещам за законът на Парето, за който говорих в предишното видео, който беше, че 80% от резултатите идват от 20% от твоите действия. Ако токсичните хора заемат значителна част от времето ти, те директно притежават тези 20% и ги подкопават, което те дърпа назад. И съм срещала много токсични хора, от толкова токсични до толкова токсични. И най-правилно беше просто да се отдръпна от тях, за да мога да направя място за хора, които наистина си струват.
да бъдат в животът ми. Сега, как да се дистанцираме от токсични хора? Първо ще спомена отново за поставянето на граници. Това е изключително важно и при токсичните хора. Освен това, не е пълно изречение. Това го говорихме в предишното видео, затова няма да се връщам отново на темата, но поставянето на граници е много важно. Освен това, използвай емоционална неутралност. Не можеш да контролираш как някой се държи, но можеш да контролираш своите емоции и това ти как реагираш на неговите провокации. Така че, когато виждаш, че някой човек е токсичен, не се въвличай в спорове и драми. Остави го. Просто го остави. Ти си победител, най-вече ако го оставиш. Знаете израза помни отстъпва? Да, определено. И последният ми съвет е това винаги, когато не можеш да справиш сам, да търсиш помощ от някой, който ти влияе позитивно, дори от професионалист, от близък, от семейство, от който и да е, който смяташ, че ще ти помогне с някой токсичен човек или просто да му кажеш как се чувстваш. Ако усещаш, че токсичният човек те е наранил дълбоко, говори за това, сподели за това. Много е важно да можем да споделяме, защото поне според мен хората имаме нужда едни от други. И е много важно да има на кого да кажем, когато се чувстваме зле. И разбира се, винаги има начин да привлечем позитивни хора в живота си. И най-големият съвет, който мога да ти дам, е бъди човекът, който искаш да срещнеш. Защото позитивните хора привличат позитивни взаимоотношения. Да, токсичните хора са част от живота, но те не са твоята съдба. Когато се научиш да ги разпознаваш и да се дистанцираш, ти си по-близо до това да живееш в хармония със себе си. Благодаря ти, че гледа моето видео и че си тук. Надявам се то да ти е харесало и да ти е помогнало по някакъв начин. Ако това е така, можеш да се абонираш за канала ми, да харесаш видеото ми, да напишеш коментар за обратна връзка. Много ще се радвам. И до следващия път.